има хора с френска душа, които макар и да не карат Пежо, бяха дошли с своите Ситроени. И по-скоро един от тях, който се пусна на повечето дисциплини. Той се казва за скитния никнейм Костенурката 77. Стефчо! За него има една символична награда. Той участва и в драга, участва и в италианското. Моля да заповяда да си получи наградата. Смятам, че ще му е полезна, защото това е една чаша за кафе. За какво е? За студени напитки. Може и студени напитки. Заповядай.